Казвам добре дошла на Ида Марковска. Благодаря ти, че си съгласи да бъдеш мой гост за студио на Метан. Честно казвам, не вярах, че толкова бързо ще се синхронизираме и ще ти навия да дойдеш. Благодаря ти. Благодаря за поканата. Да. Самото начало искам да те питам, в разговора, който водихме предварителния и уточнихме темата ни, имаме ли нужда от оцеляване? Благодаря ти. Налага ни се. Да, налага ни се. Колко гадно звучи, налага ни се. Ами, от доста векове насам ни се налага наистина да установим себе си, да бъдем твърди в някои позиции и да отстояваме собствените си традиции и принципи, собствената си история. Така е, когато човек или когато един народ, когато един род отстоява собствената си история и традиции, когато има жива памет, тогава оцелява. Така че на нас ни е нужно оцеляване в този смисъл. Трябва да си запазим и традицията, и историята, да намерим, да я опишем, да разказваме максимално правдиво. През погледа на българина наистина. Не през погледа на хора, които са минали от тук и са ни опознали и са разказали нещо според тяхното разбиране. Най-добре е ние сами да погледнем към себе си. Като в едно вълшебно огледало историята ще ни покаже точно какви сме. Къде отиваме. А в крайна сметка това ни интересува, нали? Къде отиваме, къде отиват децата ни. Абе, дали всички не интересуваме? Да? Българинът има няколко устои много важни. Един от тях е децата. Да. Българина живее заради децата си. Той трябва да има деца. Е, да. Е, децата са бъдещето. Така че къде отиваме, нас много си ни интересува. Това би настоящето. Да. Българинът иска дом, покрив над главата си, да има ограда около този дом, той да си знае неговото къде е и в този дом да има деца, да има бъдеще за този дом. Това са устоите на българина и винаги са били такива. Няма да ни накарат да ги забравим скоро, поне не мисля, че ще има лесно, ако опитват. Ако има въобще някой да опитва. А опитват ли? Ами така ми се струва. Също си говорихме, да, преди малко, че опитват. Може би не точно целенасочено срещу българина, опитват изобщо да затрият едно светло бъдеще на човечеството и да останем в някаква полусветлина на полувидело. Както знаеш, на сумрак най-трудно се ориентира човек. Да, да, да. И така и в духовната част, да. В момента живеем в ерата на полу. Всичко е полу при нас. Съгласна съм с теб. Така е. Всичко е на един крак, на куцо. И това е, което българинът си го държи жив и силен. Традицията, а именно тя и историята през тази традиция, която се разказва, защото традицията е всъщност разказ за историята на родовете и на народа. Традицията е разказ за историята. Да. В традицията се разказват пътилата, да, верно, и начините, да, през които се преодоляват нашите пътила. Всъщност, ако разчетем традицията по този начин, българската обредност е особено богата в това отношение. Можем да разберем пътилата на българския народ и така ще запазим историята му. Това е история, която трябва и да се напише обаче. Въпреки, че има устни предания, въпреки, че има такава народна памет, която се разказва не само с думи, не само вербално, не само писмено. Най-гениалното нещо, което всеки народ има, са неговите традиции, обичаи и обреди. Това е най-гениалното, защото там се запазва, в ритуалната част се запазва истината. Ние разбираме, не можем да я изтълкуваме, правим различни тълкования. Някои тълкуват много изборно. Точно така, но вътре ядката е закодирана правилно, ДНК-то на историята е вътре. Така че да, трябва да оцеляваме и имаме инструментите за това. Мисля, че ще се справим. Наскоро излезаха демографските там проучвания, които бяха миналата година. Драма, страшно, да, трагедия. Катастрофа, това е думата, която употребяват по телевизиите, тия дето ги разбират тия работи. Какво ги разбират? Те ги разбират, няма да е така. Тези дето изследват, които казват докъде са настигнали. Катастрофа е, но... Когато даваха диаграмата на изследването на българското население, тя започва от 2 милиона и половина. 1800 или 780. 2 милиона и половина, докато стига почти до 985, мисля.
Не съм сигурна в цифрите, но не е толкова важно. Но тя почва от 2 милиона и половина. Спокойно. Ако от 2 милиона и половина сме успяли за 2 века да стигнем до 9, няма страшно. Ще оцелеем и този път. Да, сега сме 6 и малко. Но имаме устоите да продължим. Аз съм изключителен оптимист в това. И основанията ми са много сериозни. Не съм просто оптимист. Аз съм позитивен оптимист. Защото виждам всеки ден при мен хората, които разказват за родовете си, разказват за дядовците си, за бабите си, за прабабите и прадядовците. Историята е жива в българина. Трудно ще му я отнемат. И ако имаме още приказки, които да разказваме, ако имаме още старите рецепти на баба за млин, клин, за баница, няма страшно. Няма да се затрием. Защото дори и там има разказ за историята. Но трябва да оцеляваме. Ние успяваме да оцеляваме. И оцеляваме точно поради една много интересна, съществена причина, ли? Как да го кажа? Менталитета. Менталитета, да. Но менталитета на българина е най-коравото му нещо. Нещо, което всъщност не може да бъде променено. Точно. Това ни е... Точно това ни спасява. Абсолютно. Много ти благодаря за този израз, да, защото да, да. Това е български израз. Да. Ти на мен акълни ми давай. Да. Няма да ми казваш. Ще ми кажеш, да. Обаче, точно там е нашето спасително русло. Защото това ти ли ще ми кажеш, това е скептицизма, здравословният скептицизъм на българина. Който казва, бе, много хубаво не е на хубаво. Имаме 10 поговорки, които са много, на пръв поглед, стряскащи. Тоест, когато ти поднасят една идеална форма и ти дават един идеален образ, българина го гледа и казва, бе, дали я тъй? Не ми ги пробутвай ти. Та така, и напоследък, и последните години, съвсем в последните, най-новата ни история, дето се казва, тук под носа ни, които ние живееме всеки ден, пак доказва това. Има в нас един... Този менталитет точно има едно измъкване от ситуации. На пръв поглед изглежда жалко, андрешковско такова. Mm-hmm. На пръв поглед е така. Но всъщност там вътре в този начин на оцеляване са устоите на нашите предци. Това е начинът да бъдеш тук и сега, при положение, че от всички страни са идвали и са минавали и са искали да минат през теб. Когато минат през тебе много пъти, ти се научаваш да запазиш най-важното. И да го пазиш тръвно, дори без да знаеш точно какво е то. Това е страхът. Да? Когато минат много пъти през теб, ти се научаваш да запазиш най-важното. Минава ли си и продължават да го правят? Аз, когато разговарям с хората за войните, например, защото човек, когато каже минава ли се от тук, имаме предвид на войните. За вземането, асимилацията, да минеш през народа. Винаги, когато говорим за война, всички знаем. Мъжете отиват да се бият. И сега в днешно време, съвременните войни, пак е така. Мъжете отиват на война. Ако отиват. Но какво прави един победител в една война? Той, да кажем образно, убива врага, мъжете, които са на войната, или ги пленява. И след това минава през земите на поведение, за да мине през жените и децата. Задължително. Защо? Винаги съм се чудила на този въпрос. Защото трябва. Изтребил си силната част. Прибрал си я. Минал си през нея. Защо ти трябва и другото? Това ли те прави победител? Да, това те прави победител, наистина. Нито една армия не е достатъчно победител, ако не е поругала. Ако не е свършила другата, мръсната работа. Защото там е историята. Женската памет е историята. Жените пазят паметта си, без да знаят традицията, обредността. Те я съхраняват. В тяхното ежедневие, в рутината на женското ежедневие, се пазят тези неща. Мъжът привнася и той в това, но той е призван да е по-далеч, да е извън семейството. Мъжът събира от света и носи вкъщи, но той трябва отвън да го събере, да излезе от пещерата и да го вземе, за да го донесе. Така е било винаги, така и сега. И затова, когато има един завоевател, който наистина иска да унищожи до край, той не се съгласява само да убие силата.
Той трябва да изтрие историята, да запише собствения си генен фонд, собствената си история, собствените си обичаи, имена, традиции върху поведение. Е, тогава вече наистина става лошо. Много пъти са ни побеждавали. Много пъти са ни поругавали жестоко. Скоро четах за Старозагорското клане. Ужасно Старозагорското, да. Даже не искам да се отклонявам, но това е било просто... То няма дума така. То не е трагедия, то е... То е било зверство просто. То е било... Да, както е. И не е само това. Не. Това е най-близо, може би, тук колко години, стотина, грубо. 5 века на специализация при нас. Нали сега, то не мой кажеш робство в момента, не мой кажеш... Аз вече не знам какво мога да кажеш. На Иго, окей. Okay. Вазов казва Иго, Иго, нали? Да. Иго, окей. Okay. Но... Такова пречупване се са мъчили да направят. Но знаеш ли, много красиво го казваш и си страхотен разказвач. Аз просто се заслушах се, но когато има война, имаш враг. Ти знаеш, това ти е враг и идвам, трябва да се пазиш, да си запазиш това. Тоест, врагът е много ясен. В момента нашия враг не е ясен. В момента врагът ни е аморфен. Да, няма го. Няма го. А този враг прави повече били. Ние в момента, като българи, ние всеки ден преживяваме Старозагорското клане, само че не е с този брутализъм и физическа кръв и... Ние го преживяваме духовно. Нас ни мачкат жестоко в момента. И какво правим? Сваряват ни бавно. Да. Точно. И се радваме. Ами то и трябва радваме. И ура да викаш, да. Да, и викам, да. Не, не съм... Моля, моля, се кажи нещо положително. Нека да не сме толкова скептични. Кажи нещо положително. Наистина имаме положителни неща. Ще ти кажа защо. Защото действително говоря всеки ден с хора за техния род, за тяхната памет. И въпреки, че наистина ни сваряват и ни се струва, че децата ни губят памет, за българщината, за нашето си, за ценното, вътре в дълбочината на историите, които разказва всеки човешки живот, оставаме и то недокоснати. Това, което ни се кани да ни се случи сега и което ни се случва, може би, ние докато се сваряваме бавно, няма да ни довърши. Няма. Ние ще продължим да търсим дълбоко в себе си и там ще го откриваме. Не е лесно да се унищожи българина. И то не защото самия той е някакъв абсолютен гений. Не. Просто в нашата памет има гениални заложби. Гениални неща, които целият свят трябва да запази за света, за себе си. България и българите ще бъдат свършени завинаги, когато свърши Земята. Когато планета се затрие напълно, по някаква причина, тогава може би ще се свърши с нас. Защото тази памет, която ние пазим, не сме само ние, нали? Това е много важно да се отбележи. Има народи по света, призвани да запазят подобни неща. Те са ясни, те са видими, тези народи. Ние сме не от най-видимите, но сме сред тях. И мисля, че наистина това, което е истината за света и човечеството, ще преживее чрез нашите гени също. Обичат българите да говорят за древната си история, откъде са дошли, чии потомци са, пък колко отдавна са се случили много неща, са пътували по света и са се върнали и така нататък. Това е много ценно и хубаво. Но по-ценното е бъдещето, което предстои пред нас. Много по-ценно е, че ние имаме бъдеще. Децата ни са по света, страдаме в момента всичките, че ни заминаха децата по света и са из Европата, из Америката. Тези дни имах разговор с една майка, с която има сини дъщеря. Синът в Канада, дъщерята в Австралия. И точно това ми казваше жената. Кой самолет да гоня, къде да гледам? 16 часа в едната посока, където и да се обърна. И болката й беше много силна от тази липса.
Но когато тя ми пусна на телефона си децата, внучетата от Австралия на дъщерята, те пееха на български. И четяха на български. Деца в ранна училищна възраст. Да, разбира се, твърде са далече, но българите имаме мисия. Имаме много важна мисия. Мисията е, ще използвам една турска дума, ашладисаме, да ашладисваме гените на останалия свят. Или да ги облагородяваме, ако трябва да използваме българската дума. Да ги облагородяваме. Да, защото какво представлява това? Извинявай, не е ли малко македонско това, което ми казваш? Не, защото то не е облагородяване чрез агресия, чрез настъпление, да, а чрез култура и дух. Да, благодаря. Тихо, да, спокойно. Тихо. Да, без патаклама и шум, да, но просветителски. И да, може би децата на тези деца вече няма да знаят български. Може би. Правнучетата на тази жена. Но това, което е било в тях, тази ашладисаната част, облагородената, тя ще остане там. И това е мисията на българина. Тя нито е лесна, нито е завеяне на знаме. Но за да може част от българите да са по света, 2 милиона и половина казаха, да шладисват, да облагородяват, тук трябва да има поне още 2 милиона и половина, които да създават тая ядка, които да създават благородството. Българите го има това в себе си, това старо-старо благородство. Ако погледнем на повърхността на нещата, ние като нация сме безкрайно ощетени. Безкрайно. Защото нямаме никаква аристократична част, която да е останала да е оцеляла. Нашите предци, когато се освобождава България и се събират в Търново да умуват как да се управлява новата царщина, те няма откъде да вземат аристократичен управител. Те знаят, че народа трябва да се управлява чрез аристократичната класа. Те им е било пределно ясно. Не, си внасяме. Внасяме си отвънка, защото нямаме. При нас е унищожено по много исторически причини. Или ако е останало нещо малко, то не може да бъде открито и не може да бъде върнато в блясъка, който е аристократизма. И по тази линия ние, българите, наистина имаме сериозна загуба. Но къде е аристократизма в България? Не може напълно да изчезна, макар че ако гледаме кой ни управлява, сме скептици. Напълно го няма. Той се крие някъде дълбоко измежду всички нас. Това е едно особен тип благородство, който е свързан и с менталитета ти, да ще ми кажеш. Защото на аристократите никой не може да нареди, никой не може да им каже. Да, мисля. Да, аристократичната класа по целия свят, навсякъде по света, има една задача. Тя има задача да предава старото знание. Да го пази и да го предава на себе. Функциите на традицията, да предава поколение на поколение. Старото скрито знание. То трябва да остане живо в човечеството. Въобще, по принцип, трябва да остане скрито. И трябва да е живо. То не трябва да се губи. Изтока и Запада, условно на Земята, двете големи култури, западната и източната, имат различен начин на предаване на това знание. Западният модел е по кръвен път. Западната аристокрация се развива по кръвен път и предава и пази старото знание по кръвен път. Източната традиция го продава по духовен път. Точно така. И къде сме ние сега, българите? По средата. С единия крак сме в тук, другия тук. Ориента се нарича тази позиция. Ние знаем и пазим старото знание и по двата начина. Не сме само, ние пак казвам, не бива да се издигаме чак в небесата, но факт е, че сме тук. И защо точно тази земя не трябваше на нас? Защо точно тук трябваше да бъдем ние, за да сме на тая граница? За да можем да пазим духовното знание и в кръвта си, и в духа си, старото знание. Да го пазим по всички възможни варианти. И по тази граница, ако теглим калема отгоре до долу, ще намерим и други такива, като нас. Но факт е, че и нито един не е успял обаче, да знаеш. Никой един от тези, да пазят старото знание, не е в момента от тия нации, дето се водят най-успешни, най-напредничави и тъй насетне. Защото великите империи не могат да запазят подобно нещо. Те имат други мисии и други задачи. Трябва да си скрито покрито, тайно. Тихо. Ти каза тихо. Тихо. Точно така. Да. Тайн шум не се дигат около великите неща. И трябва да бъдат сакрални, скрити от общия свят, който е невеж по тези въпроси. Профан.
Да, профански. Аз се опитах да заобиколя тази дума, да. Защото профански означава профан, профанско. Означава извън храма. Точно така. Тоест познание, което... не е достъпно за широката маса. Да, което не може да бъде разбрано, а и не може да бъде правилно интерпретирано. Защото на нас сега, ако кажем, че ние пазим в обредите и традициите си едно старо знание, ние трябва да можем да го интерпретираме до някъде правилно. Иначе ще загубим смисъла. Това ли смяташ, че не се дава напълно информация? Да, разбира се, че за това. Това не е обидно. Традициите при много народи са такива. Знаеш, примерно, при древните юдеи, не само и при съвременните, имат там тяхната наука, кабала, която я наричат и която само мъже над 40 години, мисля, беше, трябва да развиват и така нататък. Сега вече не е така, защото обстоятелствата са различни и повече хора се занимават с тая наука, но винаги исках да кажа, че всяко мъдро старо знание се пази от някой. Обезличаването, от неразбирането, от невежеството. Затова разделя света на храм и извън храма. Да. И това винаги е така. Спомена за юдеите. Библията описва, че има 12 племена. Едно от племената, това на Леви, на левитите, тези, които пазят знанията и се грижат за храма. Точно така. Значи, ако вкараме някакъв символизъм и се опитам да го предадем в днешно време, особено пред нас, това е грубо казано, една 12 от населението трябва да се занимава с духовни неща. Точно така е. Има една особеност там. Не, тя не е особеност. Нещо много характерно. Всичките останали 11 племена изхранват левитите. Те не... да, точно да, така е. Да. Грижат се за това те да са в много добро състояние. Да, да. И когато имат някакъв казус, някакъв въпрос, те са отивали там, в храма, при тях, да питат равините. И при нас е било така обаче, ако се помислиш. Попа е бил доста така сериозна институция. Духовният човек пак. Питали са ходжата, питали са попа. Тоест пак са търсили пътечката догоре, за да разберат каква е идеята отгоре, която идва. Нали казваме, че хората имаме свободна воля? И всъщност, какво е свободната воля, ако помислим в този аспект? Това не е зло. Това е подарък, който има човечеството от своя творец, но всъщност тя представлява избор дали да вървиш по божествената воля или да имаш някакъв твой индивидуален път, различен. Този избор го правиш ежедневно, ежечасно, ежеминутно. Да, ако повярваме в това, че имаме свободна воля или е просто свободен избор. Не знам, това са различни категории. Българ, ти имаме ли свободен избор? Точно това е интересното. Повечето народи имат свободен избор, нямат свободна воля. Българите сме обратно. Когато говорихме с тебе за днескашните ни разговори и казахме, че ще оцеляваме групово, защото има групова интуиция, точно там се крие груповата ни интуиция. Точно в това. Ние имаме свободна воля, без да имаме свободен избор. Това е този роб, който се бори, робът, който се бори за свобода, а след това е свободният, който се бори за съвършенство. Да. Точно така. Така че ние имаме една свободна воля, която е над всичко и която намираме всякакви пътеки, според някои не много лицеприятни, не много интелигентни, но много ефективни и ефикасни, по които ние продължаваме да отстояваме свободната си воля, въпреки избора, който ни се налага отвън. Защото свободният избор е имагинерно. Нали? Когато ядат само две блюда, нямаш избор реално. Да, свободният избор е много зависи от гледната точка. Да, докато свободната воля може да ти даде много по-голям простор на живота. А ние имаме свободна воля и трудно могат да ни вземат това. Точно това. Защото я отстояваме през целия си менталитет. Ето е балкански менталитет, дето се буде в очите на разни други народи. Ние си го... нас си ни пази точно този менталитет. Това е тази групова интуиция, за която много-много пъти говоря и си изследвам груповата българска интуиция. Кажи, моля те, нещо повече за това. Значи аз признавам, че пороих малко в интернет, не сега да видя групова интуиция. Почти нищо не има. Това е интуицията на колективното неосъзнато в нашето народно поле. Нали, имаме всички такава неосъзната част, колективна, освен лична, разбира се.
която не разбираме, тя е в необятния свят на подсъзнанието. Но тази колективна интуиция, която е това колективно неосъзнато, и той има интуиция, той има усет, кое е редно, кое не е, кое е добре за теб, кое не е. Без да има логика, без да има обяснение защо не е редно или защо трябва да се случи нещо. Науката е тази пръчка в човечеството, с която трябва се набива в главата на човека. Тоест науката казва, че трябва така. Или науката твърди, че това е правилният път. Нашата групова интуиция българска, нашата колективна интуиция българска, каза много хубаво, добре, щом трябва, трябва, но ние няма да го направим. И без да го дигаме като знаме. Сега, другите народи обичат да опънат транспаранта. Ние сме против. Ние няма да се дадем. Ние се борим. Ние сме така. Българина Сократ се го прави изодолу. Без много-много да се обяснява и без да дава плакатите, той си прави каквото си знае. Ай, вкарай го в хомота, като той е невинен. И така оцеляваме. Наистина така оцеляваме. На целият останал свят може да му се види малко глупово. Всички така, ние на чопръша както. На обратно време. Да. Обаче, точно тая пътека пък може би е спасителната пътека. Оле, много ти благодаря за това, което казваш. А ти си единственият човек, който аз познавам и съм слушал, който даваш такава положителна интерпретация на тези типично български. Чак така ми става хубаво. Не, защото обикновено, българите, естествено, байгене на цвета. Да, именно. А това е... Андрешко и байгене. Ти вадиш положителното, което си правят. Точно така е. Просто го виждам. То е много видимо. Когато разглеждаш родовете на хората 4, 5, 6 поколения назад и чуваш разказите за оцеляването, борбените не оцеляват. Факт е. Как? Борбените. Тези, които се бият и се борят. Имам един израз аз, който напоследък така го пуснах в общото пространство. Великият безродник. Нека да ти обясня какво е велик безродник. Родовата енергия е много силна. Тя е целият стълб на живота на човек. През родовата енергия идва целият щах да живееш. Всички ресурси за живота идват оттам. Тя е и природна енергия, тя не е просто само човешка генерирана. Не има много природна сила или божествена, ако ви е по-удобно се тая. И усилията на човека вътре. Тези две сили приплетени са родовата енергия. И сега, когато имаме такава родова енергия, ние се възползваме от нея, за да продължи нашия род, за да живеем здрави, успешни, богати, да имаме деца. Каквото иска всеки човек. Кутийката на личното му щастие е в родовата енергия. От рода идва това. Когато родът те отреже, си обесилен в голяма част от нещата и ти трябва да намериш някаква друга сила, към която да се прикрепиш, да ти дава сили тя. Иначе, организация, партия. Може, голяма корпорация, някаква партия, фирма, да, и те и насетне. Точно така. Религиозна общност. Точно така. Пак, да, не... всичко това, което сброи още такива нервни. Психиатрия. Затова не се бях същала. Та си правило. Това също е вариант. И тази сила е велика. И виж сега, говорим за великите безродници. Какво е човек безродник? Безрод. То е ясно, нашите думи са много красиви, много добре създадени. И човек безрод, значи родът му го е отлъчил, извергнал го, извел го от себе си, не го захранва с тази енергия, не му дава. Причини хиляди. Но случва се. Обаче какво прави един велик човек, който вижда, че не родът му, а народът му има нужда от сила и енергия, за да продължи да живее? Да се освободи от поробител, да освободи земите си, да запази езика си, културата си, да помни историята. Това са велики народни дела. Говорим по принцип за народите. Това са нещата, които пазят един народ. Езика, културата, традицията. Също, това е идентичност. Земята. Да, точно така. Това е идентичността, която е плод на традицията. Може. Да. Когато си издънка на велик род, откъде да вземеш сила, за да помогнеш на народа си? Откъде? От себе си? Човечето е малко. Губя само себе си, нали? Да. Имаш такава сила и това е твой род. И колкото е по-силен, по-мощен, по-стар, по-древен, по-мъдър, това е огромна сила. И ти взимаш тази сила, извеждаш я от рода си и я привнасяш към народа си. Захранваш го много мощно. Пет такива рода са освободили България.
Стига, това е така интерпретация. Слушай, да си дадеш живота е нищо. Нищо не е. Казват, най-великото дело на нашите герои е даването на живота. Изобщо не е така. Ако там се дави дете, ние с теб ще скочим и ще се хвърлим. Да. От 10 човека 8 ще скочат, да, и няма да се сетят, че може да отдават. Човек има живота си, го дава за нещо веднага даже. Но да дадеш по-голямото от живота, да дадеш бъдещето на целия си род, да го ликвидираш, за да можеш да вземеш тази цялата сила, да дадеш на народа си, за да има бъдеще народ, и това е велико. И това е великия безродник. Защо безродник? Защото няма потомци. Преки директно няма. Всичко след него е рехава работа. Защото родовата му енергия е взета и е привнесена към народа. Сега ли е момента да направим връзка с Левски и Ботев? За кой друг да говоря? Че то е това. Това са великите безродници. Това е великото ставане на крака и мълчанието пред техния подвиг. Не е бесилото. Бесилото е само символ. Не е куршума. Тези хора взимат цялата енергия, която има техния род, цялата сила на техния род, цялата мощ, която е наистина голяма, защото това е от поколения, от векове, и я привнасят, за да се освободи България. И това е истината, която освобождава България. И всяка друга истина, която се случва на света като спасение, каквото се сетиш като спасение, винаги има вътре родова енергия привнесена и те стават безродници. Защото са останали голи и боси, както се казва, безродова енергия. След това живота е нищо. Затова загиват по на 25, по на 32, 37. Да, всичките живеят реално, да, защо? 7, 8, 9, 10 години максимум имат активен живот. Е, по това се познава истинския освободител. Престарелия в леглото си, заобиколен от много внуци, той не е направил тази саможертва. Той може да е много интелигентен, да е привнесъл към културата, да речем, нали? Но родовата енергия, раздадена за висши цели, те прави вълчен. Това ли е лакмуса, по който може да се познае? За мен е този. Гениалният и... Как кажа? За Левски, за Ботев, за Раковски, то не знам какво дума си. То не може човешка дума си. Точно така. Това са хора, които... Надчовешка е, наистина, да. Надчовешка раса е това, защото именно те са разбрали всичко това, усетили са го и са го направили с цялото осъзнаване какво се случва. Може би не с тези думи, които аз сега се опитвам да го обясня, но съзнанието им за това е било много ясно. И ако четем книгите им, ако писмената им, това, което те са оставили като думички, народе с пет питанки, точно това се казва там. Да. Ти покажа новия бележник. Това не е отчаянието на Левски. На гърба е точно това, да. Това не е отчаянието. Това не е болката му. Това е осъзнаването му, че той дава всичко на народа и се надява народа да употреби това в правилната полза, в правилната линия. Там, където трябва да бъде употребено, за да съгради отново държавата си, да се утвърди този народ, да продължи да създава деца, да продължи да създава култура, история и това. Това е била надеждата на Левски. Той това е вярвал, че ще продължи да има България. Тогава е нямало такава, когато той е бил жив. Трябва наистина да си колос в ума си да провидиш напред. Но как не? Ти имаш силни инструменти. Имаш силни инструменти в... Той е заклевал в комитетите хората на... Точно на това, да се откажат от рода и семейството си. Много жестоко. Между другото, в Библията Исус Христос също го казва. Абсолютно. Ако не оставиш майка си и баща си. Точно така. Точно, значи, така. Това явно потвърждение, да, на това, което ти казва. Е, това са човешките аватари и човешките герои. Другите сме обикновени хора, които искаме да видим внуци и правнуци. Човещината е това в нас. А великите аватари човешки са... Оле, за първи път чувам така интерпретация за Лев Кирковски. Аз имам, че нали, издавайки такива автори, така занимавай се с това, така, нали, съм ушким запознат, но това за първи път, това е наистина страхотно, което казваш. За мен е много силно и вярно това, защото страхотно. Извела съм го от многото, много хиляди разговори. Това дава някаква надежда, повярвам, и хората са толкова обезверени в момента. И наистина това е някаква светлинка просто, което ти казваш в момента. Е, на това се крепи моят оптимизъм. Сега разбираш ли защо съм
Оля, много ти благодаря за това, което кажеш. Вярвам много... в силата. Някаква... Има надежда. Трудно ще ни свърят. Трудно ще ни свърят, да, така. Трудно ще ни свърят. Даже трябва да малко да плиснем да изгасим огъня. Да. Ще намерим тази сила. Ако всеки един от нас наистина разбере, че има тази сила, ние имаме, няма да им позволим. Как да разберем? Как да хванем сега едни подрастващи, едни деца, юноши, хора, които ги касаят, какви джанти имат на колите си, как издухал, кой издухал на светофарите, къде ще тя да ходи да работи, защото му дали 13-та заплата и 14-та заплата. Това е върха на всичко в света. Нали? Как на тези хора да им го кажем това нещо? Ние имам много интересен лав, както казваме в Пловдив. Сокротце со благо и со малко кютек. Лапче. Точно лапче. Така. Да. Значи, това е принципа и към децата ми. Към децата трябва да е, като кютек е в преносен смисъл, нали, да не се разбира буквално. Към децата приказки и истории. На децата са им забавни и интересни истории, които носят облегчение, смях, разсейване от ежедневните им задачи, които могат да ги разсмеят буквално, да ги накарат да се почувстват вълшебно в друг аспект. Фантастично. Децата винаги от всички поколения имат нужда от това. И ние сме виновни, защото не им го предоставяме в правилната насока. Ние им разказваме тези приказки, които ще им бъдат интересни, забавни, поучителни, вълнуващи. Разказваме им пошли истории. Дай ще им разказвам. Мой син е в пети клас. Той не е от децата, които, нали, са те бързо развиваш, след пеят, свират, учат за нова време и отличници. Той не е така. Вчера ми се случи следното. Това дете учи непрекъснато. Има и проблем на училище. Но си давам един пример. Повод на това, което ти ми кажеш за децата. Предмета еди, кой си, нали, човек и не знам си какво, учат с жена ми вкъщи, жена ми връща ми, вика, бе, това изречение казва, трябва да се смени там еди, какво си, с кажи с какво. И някакво там от Библията извадили някаква история, така, еди, какво си, тук не трябва да са древните гърци, трябва да еди, какво си. А чета това изречение, викам, бе, не мога да разбера какво се има предвид. Викам, снимай ми страницата учебника и викам я прати, нали, да ви да се ориентирам. Все пак, нали, аз имам някакво самочувствие, че Библията, нали, чел съм се. Да видиш контекста. Все пак пети клас, нали, Така, пращаме го жена, гледам аз. Не мога да разбера какво има предвид. Бях с един приятел на маса, в едно кафене бяхме. Не мога го показвам. Надежда. Той да ви помни, защото ти кажа който е. Чете той, фана се за главата, вика, е, стига да. Викам, какво? А вика, аз съм задал доктората, вика, по теология. Наистина е, като е доктор. Вика, не знам какво има предвид. Това, вика, може да се каже така, може да се каже така, може, вика, да се обясни по този начин, може да се използва тази дума, но, вика, ако сложи, вика, тази дума, защото говорим за учебник за 11 годишни. Ай сега ми кажи, извинявай, че е такова голямо отклонение направихме. Кажи ми как да чита приказки, да говорят, когато няма време. Още повече трябва. Той нон-стоп се занимава с глупости. Твоята задача като родител е точно това. Отнемат им от детството, за да ги занимават с пошлости и глупости буквално. Защо го правят това? Умишлено ли се прави? Много лесно се управлява човек, който не може да мисли. Значи умишлено се прави? Разбира се. Иначе най-ценното нещо на един род и народ са децата му. Защото това е бъдещето. С това започнахме. Българина живее за бъдещето си, за децата си. Българина, дори когато децата му са зрели хора, продължава да мисли за тях, продължава да се грижи. Ние се разказваме за народите, дето като стане на 18-19, му показват вратата и довиждане, ходи си, търси щастието по живот. При нас българинът трепти, работи, живее за деца и внуци, за него това му е най-важното, защото му е бъдещето. Затова нямаме право да оставим децата в това. Ние нямаме право да продължаваме да ни свъряват по този начин.
Децата трябва да им се говори, трябва да им се разказва, трябва да им се предоставя възможност те да участват в неща, които наистина са интересни, наистина са точните, правилните неща. Цялата култура, цялото изкуство е това, спорта е това, географията, историята, всичко съдържа в себе си тези хубави, красиви неща, които децата ще им дадат възможност да знаят кои са и къде са. Защото осъзнаването на тази голяма сила, която носи всеки в себе си, чрез рода си и народа си, това е важно. Сега ни карат да сме личности. Няма лошо. Всеки от нас е индивидуален, трябва да е личност, всеки трябва да знае къде започва и свършва той. Това е много важно. Но нас ни карат да вярваме, че ако си сливава коса и с някакви специални дрънкулки по себе си и не си много сигурен точно в кой пол си. Кой от всичките 52? Да, не си много сигурен, че това те прави личност. Не, не те прави това личност. Никога не е било това. Личността се захранва от рода си, от историята си. Тоест, личността се захранва от всичко, което носи в себе си. А какво носи? ДНК носи. В хромозомите имаме две нишки, преплетени от предците ни насам. И това е, което те прави личност. И затова ние трябва да научим децата да бъдат личности. Пък ако иска една личност да ходи с лилава коса и да бъде странен човек, пол и каквото и да... Това е негово право, но не когато си на 3, не когато си на 7, не когато си на 11. Осъзнаването кой си като личност е след като си захранен с правилната енергия, с истината. Това е противодействието на сваряването. Еми да, да. Да си захранен с правилната енергия. Да си осъзнал, че има такава. Всяка майка, която е родила наскоро, ще ти каже колко е важно да кърмиш детето си. Защо? Кърмата има съответните хормони, там вещества, да. Които са най-важното нещо детето да тръгне. Ама ти го храниш с, не само с кърма, ти го храниш с дъх, с думи, с мисли, с емоции, с памет, с всичко това ти го захранваш детето. И никоя майка не иска да набута да детето си отрова от първия ден, иска да го храни с правилните неща. И ако мислим само за кърмата, да, нашия крали Марко е бозал 25 години и е захранен не с млякото на майка си 25 години, а с всичко това, което изброявам. И именно тази правилна духовна храна ние до 25 годишната на децата си трябва да я наподаваме. Тогава наистина ще имаме бъдеще. Нищо, че ще станем 5 милиона, 4 милиона. До 2 милиона и половина не се плашете, както казвам. Щом нашите предци от 2 милиона и половина са тръгнали и сме стигнали до 9, ще стигнем пак. Но не е това. Тук трябва да имаме качествен скок. И много, много е важно да захранваме децата си с правилната храна във всяко едно отношение. История, духовност, самочувствие, истинност. Истинност е много важно нещо. Зариваме ги с лъжи децата. Не защото искаме да ги лъжим, защото ние живеем в лъжа, ние всички сме вътре в това. Трябва малко повече истинност към децата да имат. А те имат този нашия ген си в тях силен. Ти ще ми кажеш. Те го знаят. Ако позволим този ген да е жив, без да го наричаме Байганио, без да го наричаме Андрешко, а позволим да е здравословния ген, който им дава устойчивост, те ще успеят. Здравословния ген, който им дава устойчивост. Да, разбира се. Това е основата в антисваряването. Айда, Марковска, много ти благодаря. Благодаря и аз. Пак ще се видим. Надявам се. Благодаря ти.